Да, време е за новите известни. Тази седмица гост в рубриката е Емануил, на 17 години от Перник. Той е роден без слух. Когато е на 1 година е опериран и му е поставен първи кохлеарен имплант. На 2 години следва и поставянето на втори имплант. Днес той чува благодарение на тези апаратчета. Казва, че въпреки всички усилия на неговото семейство, въпреки че може да говори, да общува нормално, повечето деца са го отбягвали и го отбягват и днес. Той обаче не спира да вярва, че всички сме равни и мечтае един ден да създаде общност, в която децата като него да общуват с здрави деца, за да покаже на света, че те не са по-различни. С Емануил ни среща Василена Гръбчева. Здравейте, днес ще говоря на жестов език. Име: Божидар. Б-О-Ж-И-Д-А-Р. Божидар. Надявам се да го произнеса правилно. Защо не мога да чувам с обикновени слушалки? Ами, защото няма как се закачат обикновени слушалки тук. Така че няма как. Хората, които се съмняват, хората, които носят кохлеарен имплант, че не може да се развиме като тях. Това не е вярно. Здравейте на всички, аз се казвам Емануил и съм известен в ТикТока като човек с кохлеарен имплант. Аз съм на 17 години, уча в Перник в ПКТ Христо Ботев. Аз съм доказателството, че независимо какъв е човека, всеки човек може да се развива към всяка вид сфера. Стига да има желание и да действа към това желание. Има малко братче, който се казва Алекс и на 12 години, 6 клас. Той е съвсем нормален, чува си. Да, и от моето семейство няма който да е глух, аз съм единствени в моето семейство. Говорих, защото полагах усилия и имах желание да се науча. Имаше хора до мен, които ми помагаха и ме подкрепаха, за което съм благодарен. Ти всъщност се раждаш без да чуваш. Да. Какво ти разказаха твоите родители? Кога са разбрали, че има някакъв проблем? Ами, те си ме разказали, че баба ми, който също готвеше, тя смятала, че не чува. А мама не била съгласна това нещо. И като тя е треснала ни тенджера нещо, и аз не реагирам на този звук. Извете и приятели, в този клип ще направя разликата между хората, които са с кохлеарен имплант и между хората, които си имат нормален слух. Така, вие нормалните, нали? Вие имате изграден фон. Тоест, вие може да фокусирате в един звук в шумна среда. А ние хората при кохлеарен имплант нямаме фон. Какво точно представляват тези кохлеарни импланти? Ами, то представлява за тежка загуба на слуха или пък за глухи хора. И това представлява кохлеарен имплант, който произвежда електрически пулси към кохлеада. И кохлеада изпраща към слуховия нерв. Оттам изпраща към мозъка и мозъка го обработва. И затова ние хората с кохлеарен имплант на края на деня сме по-изморени от обичайното. Защото мозъка постоянно работи за това нещо. Те, приятели, сега този клип ще говоря без апарати. Да ми видите как говоря всъщност без тях. Така. И в момента не чувам абсолютно нищо. В детската градина бях в София за глухи деца. След това от 1 до 6 клас нямам никакви проблеми. И след това, като реших да се преместим в Перник, в масово училище, там им посрещнах трудности. Защото там децата почнаха да ме отбягват, защото съм бил различен. Но не е така. Хора казват, че сме странни или различни. Говоря за мен и за хората, които носят кохлеарен имплант. И го носим, за да бъдем свързани с вас и да бъдем част от обществото. А в същото време вие ни обягвате. Имало ли момент, в който си се чувствал самотен, изолиран? Ами първоначално, като бях в 7 клас. Че тогава нямах никой, естествено в Перник. И първоначално се питаха да се общуват с мен. Само, че аз ги усещам на тези емоции, че те се страхуват от това нещо. Очудва се в това различие. И затова те решават, че аз съм нещо по-различен и ме отстраняват. Повечето хора носят кохлеарен имплант, за да имат по-добро бъдеще и да могат да се общуват с вас нормални. Да, имам познати, които вече са в университет. Учат си съвсем нормално като нормалните. Общуват като нормалните, играят като нормалните, тренират като нормалните. Затова там качвам в социалните мрежи да покажем, че ние не сме нещо по-различно от тях. Истината е, че ако аз самия няма желание да говоря и да се развивам, колко ли усилия да полагаха другите, нямаше да се получи. Искам да уча университет и да бъда успешен. Независимо в тази сфера. Важно е да обичам това, което правим. Аз обичам много да се общувам с хората.
Сподели ми за една твоя друга мечта. Искаш да направиш общност, да създадеш общност, която децата с кохлеарни импланти да се срещат с деца, които нямат проблеми с слуха. Ами да, искам да създам такъв тип, за да могат да свикнат, за да не мислят, че сме различни. Ние сме поставени кохлеарен имплант, за да можем да бъдем свързани с тях към обществото и да създаваме нови приятелства и да имаме по-голямо бъдеще. Здравейте на всички, като мен. Искам да ви кажа да бъдете смели и силни и не се страхувате от нищо.